Какво е това? Мислите ли, че е скритото съкровище? Това е много устойчив вълшебен кристал. Мисля, че той причинява северното сияние около Сидерия. Когато ядрото е работело, е било твърде ярко и е закривало светлината от кристала. Можем да използваме Козмикс, за да осветим планината. Светлината й ще озари Сидерия. Да, може да се получи. Кристалът би трябвало да понесе Козмик силите ни.